Книга на пророк Авакума Глава 1. Пророческо видение, което видя пророк Авакум До кога, Господи, ще викам, и ти не ще чуваш, ще викам към тебе за насилието, и ти ще ми избавиш, защо ми даваш да виждам злодейство и да гледам нещастие? Грабеш и насилие се отпреди ми, грабеш и насилие, въстава връжда, подига се раздор, от това законът изгуби сила и няма праведен съд, понеже нечестивец надвива праведника, той съдът бива опак. Погледайте между народите, зрете се и много ще се почудите, защото във ваши дни аз ще извърша такова дело, което вие не бихте повярвали, ако ви разказваха. Защото ето, аз ще подигна халдейци, народ жестоки и необоздан, който ходи по ширините земни да заладее селения, не му не принадлежащи. Страшен и ужасен е той. От него самия произлиза съдът му и властта му. Конете му са по-бързи от леопарди и по-устремни от вечерни вълци. Конницата му припка по разни страни. Ездачите му дохождат отдалеч, прелетяват като орел, който се спуска върху плячка. В купом той ходи за грабеж, като устреми лицето си напред, той залавя пленници като пясък. И на царя се той подиграва, и князе му служат за гавра, над всяка крепост се смее, насипва обсадено коп и я превзима. Тогава духът му се възгордява и той ходи и буйства, силата му е негов Бог. Но не си ли ти от века, Господ, Бог мой, свят и мой? Ние няма да умрем. Ти, Господи, само за съд си го допуснал. Скало моя, за наказание си го ти е назначил. На чистите твои очи не е свойствено да гледат злодейство и да гледаш на притеснение ти не можеш. Защо гледаш злодейци и си безмълвен, когато нечестивец поглъща оногова, който е по-праведен от него, и оставяш людите като риба в море, като влечуги, които нямат властник? Всички тях звъди се измъква, залавя в мрежата си и ги събира в своите неводи и за това се радва и тържествува. Затова на мрежата си принася жертва и на невода си, къде тамян, защото от тях е тлъст делът му. И вкусна храната му. Нима, затова той трябва да изпразни мрежата си и непрестанно да избива народите безмилостно? Глава втора Застанах на стражата си и стоейки на кулата наблюдавах, за да узная какво той ще ми каже и какво да отговоря на жалбата против мене. Отговори ми Господ и рече: Запиши видението и начертай ясно на скрижали. Та да който чете лесно да може да прочете, защото видението се отнася още към определено време. То говори за свършика и няма да излъже. Пъй да се забави, чакай го, защото без друго ще се сбъдне, няма да се отмени. Ето, горделивата душа не ще си успокои, а праведният чрез вярата си ще бъде жив. Горделив човек, като непрекипяло вино, не се успокоява. Той разширява душата си като ад и като смърт е ненаситен, събира при себе си всички народи и си заграбя всички племена, няма ли всички да произнесат за него притча и присмехулна песен? Горко ономува, който без мера се обогатява, не е със свое, задълго ли и се отрупва с залози? Не ще ли възстанат внезапно уния, които ще те мъчат, и не ще ли се вдигнат против тебе грабители, и ти ще станеш тям за плячка, понеже си ограбил много народи? и те ще ограбят всички останали народи, задето си проливал човешка кръв, задето си разорил страната, града и всички живеещи в нея. Горко ономува, който лъмти към неправедни печалби за дома си, да дострои гнездото си на високо и с това да се запази от ръката на злочестието. Безславие си измислил ти за твоя дом, като си изтребил много народи и си съгрешил против душата си камъните от стените ще завикат и дървените стеги ще им отговорят. Горко ономува, който зида град върху кръв и който гради крепост с неправда. Ето, не ли от Господа Саваота това, дето народите се трудят за огъня и племената се мъчат на празно, защото земята ще се напълни с познание славата Господня, както водите изпълнят морето. Горко на тебе, който поднасеш на ближния си питие, смесено с твоя злоба, и го опиваш, за да видиш срамотиите му. Ти се пресити с срам, вместо със слава. Пи и прочее, и ти, и показвай срамоти, и към тебе ще се обърне чашата на десницата Господня и по срамата на твоя слава, защото върху злодейство на Ливан ще падне върху тебе, дето си изтребвало плашени животни, задето си проливал човешка кръв, задето си опустошавал страната, града и всички живеещи в него. Каква полза от изтокан, направен от художник, от този излят лъжи учител, макар ваятелят, правяки неми комири, да се ослане на произведението си? Горко ономува, който казва на дървото, стани и на безсловесния камък събуди се. Ще научи ли той на нещо? Ето той е обкован с злато и сребро. Но дишане в Него няма, а Господ е в свят и Свой храм, нека мълчи цяла земя пред Неговото лице. Глава трета. Молитва на Пророк Авакума за пение. Господи, чух вест от Тебе и се оплаши, Господи. Свърши делото си сред години, сред години го яви, а гнева си спомни си за милост. Бог иде от Теман и святият от планина Фаран. Величието му покрии небесата и славата му изпълни земята, блясъкът му е като слънчева светлина, от ръцете му лъчи и тука е скривалището на силата му. Пред лицето му върви пораза, а по стъпките му палещ вятър. Той стана и поклати земята, погледна и втрепет докара народите, вековни планини се разпаднаха, първобитни хълмове срутиха, неговите пътища са вечни» тъжни видях шатрите етиопски, стресоха се сенниците на Мадиамската земя. Нима против реките, Господи, е пламнал Твоят гняв. Нима против реките е Твоето негодование, или против морето е Твоята ярост, да си възседнал конете си, спасителните си колесници. Ти извадя лъка си според клетвеното обещание, дадено на колената. Ти с потоци разсече земята. Като те видяха, планини затрепераха, Води хлуинаха, бездната издаде гласа си на високо дигна ръцете си, слънце и месечина се спряха на мястото си пред блясъка на хвърчащите твои стрели, пред сиянието на святкащите твои копия. В гняв ходиш по земята и в негодование тъпчеш народите. Ти излизаш за спасение на твоя народ, за спасение на твоя помазан. Ти съкрушаваш главата на нечестивия дом, като го оголваш от основи до връх и с скопията му в главата на неговите вождове, когато като вихър се впуснаха да ме разбият, радостни, като че мислиха да погълнат с Кришон Сиромаха. С конете си отвори път в морето, през дълбините на големите води. Аз чух и вътрешността ми затрепера. При известието за това затрепериха устните ми, болка проникна в костите ми и мястото под мене трепери. Аз трябва да бъда спокоен в бедствен ден, когато ще дойде против народа ми, неговият грабител. Макар и да не цъфне смоковницата и да няма плод по лозите, макар маслината да измени и нивата да не даде храна, макар и да не останат овци в кошарата и рогат добитък в оборите, аз и тогава ще се радвам в Господа и ще се веселя в Бога на моето спасение. Господ Бог е моя сила. Той ще направи нозете ми като на Елен и ще ме изкачи на височините ми. jao nikunih na hora